Здравейте, аз съм Ева и перуката, която ще ви представя днес, е от 100% натурална човешка коса. Размерите на перуката са 31 см, 100 грама, а цветът е кистеняв с махагонов оттенък. Перуката е ръчна изработка с дишаща материя от вътрешната част, изключително мекичка и комфортна за носене. Размерът е универсален и има две еластични коланчета в тила на перуката, чрез които може да регулирате нейния размер. Косата подлежи на всякакъв вид обработка, боядисване, миене, подстригване, както и третиране с топлинни уреди, преса, маша и сушуар. Грижите за перуката трябва да бъдат с хидратиращи продукти, шампуан, маска и балсам, както и кремове за термозащита. Тази и още много други перуки може да откриете на нашия сайт radulovi.com или на физическия ни обект, град Стара Загора, улица Цар Иван Шишман, 85Б. Очакваме ви!